Над 100 младежи се събраха тази вечер в столичния квартал Дружба, за да празнуват рождения ден на несъществуващата Доби. Преди време в социалната мрежа Фейсбук се появи покана от името на 22-годишно момиче за масово празнуване в дома му. Ето и резултатът от експеримента на все още неизвестния шегаджия. Въпреки че поканата във Фейсбук беше изтрита, в интернет се появиха десетки групи с последователи на каузата, които възнамеряваха да отидат на рожден ден в Дружба, дори неканени. И никой не се интересуваше, че няма рожден ден. Няма и рожденничка. Аз живея в Тубук. И ми е кеф, че моя бог е най-известният в София, да не кажем в цяла България. Това е разборното нещо, което се прави през последния месец. Ние сме тук да празнуваме рождения ден на Доби. Ние сме тук да празнуваме нашия рожден ден. Най-готиното е, че аз имам рожден ден също днес, така че може да кажа, че аз съм Доби. Да, значи ако бях на местото на Доби, поне щях да излеза да кажа на здраве. Полицията се сблъска за първи път с подобна ситуация, в която десетки младежи си спретнаха среща, водени от Фейсбук. Избухнаха дребни спорове, дали това е масово мероприятие или не. Вие, господин полицай, продължите ли? Не сме ви правили. Как казвате, че е масово мероприятие? Които казаха, че няма смисъл да правим свищина. Поне в светлата част на деня до инциденти не се стигна.